Малцина знаят, че тук е било срамното гробище на София, където са били погребани самоубийците. Тук също е предполагаемото място, където е бил заровен Васил Левски и по-късно изровен. За него ще разберем малко по-късно. Сега тук е известна верига хранителни магазини. Сега се намираме на втората ни спирка – Царските конюшни на булевард Дондуков. Тук е второто предполагаемо място за погребаното тяло на Васил Левски, след като са го изровили от срамните гробища. Сега тук има една стара сграда. Ето ни и на третото място от нашата болка, а именно в момента се намираме на улица Дамян Груев, защото точно под това парко място се смята, че е бил погребан Васил Левски. Преди по това време тук това е било мястото на еврейски параклис в еврейското гробище, но при разширението на София той е бил бутнат и точно до него се предполага, че е бил погребан Васил Левски. Със сигурност собственика на тази кола не знае над какво е паркирал. В момента се намираме на мястото, където започнало всичко. Точно тук през 1873 година бил обесен Васил Левски. Преди това място се намирало в покрайнините на град София, а днес той е в център.